Да, добре. Коя песен ще изпееш сега, за да поздравим уважаемите трима-петима човек, които ни гледат? Да, благодаря за което. Ще изпея новото си парче Витамин. Как се казва? Витамин. Боже! Да. Витамини. Да. Много хубаво. Песента Витамин или Витамини? Да. Витамин. Витамин. Да. Добре, аз правя едно пробиотик, но то е за след това. Радвам се. Уважаеми зрители, нека да видим новото парче на тази млада дама, парчето Витамин! Каквото и да правя, правя го от раз. Шах и мат, кой кон на върха. Много си повярваха, ще стигна до ръба. Моето е мое, а твоето го деля. Без извинения, стреснах ли ви? Krisia!